За кръстника, за кръстницата, за цялата им компания много специално, за рубката много специално, мене, живи здравотни, Арипска, Папуца, Арипска. И кръстника има пари, които трябва да ги вземеме. Той си е подготвил. Айде продължаваме за кръстника. Така, поздраве за кръстелника, за неговата майка, за неговия баща, за нашия брат, за Явор. Нека да е жив и здрав. Кои са твои кръстници? Нека да сте живи и здрави, а най-вече за Явор и за Рада. Айде, момчета, вратичка Фрая Ла. И за мене има. Саме братви! Я саме Яворе! Виждаш ли има ли братичка рая?
живот. Ой, детинце, кой те плени и те отне. Аз на колене моля сега да си до мен, да имам пасивата, пак ще чакам те. За кръстника, много специално, който поздравява своя кръстник, неговите прекрасни родители и всички гости. Дай ми ръка, посрещни ме и го помани ме, и го победи ме, свещи за тебо. Айде я сонцена! Си вземат местата. Така, казал си бе, Бубо, сега ще се сервира вечерята на уважаемите кръстници.
печено прасе кръстник. Благодарим на оркестъра. Айде, Войка Кючек Каладжийски. Хубавите гости. Шалбека за диван. Браво, браво, браво! Екстра! Още сервиси. Even
Нейните кръстници, нека да са живи и здрави. Живи и здрави да сте, цялото семейство. Също така от тяхно име поздравяват Боби, Бети и цялото им семейство. И Явор и неговото семейство са кръстници на Боби, на дечицата, на трите им дечица. И сега казва Явор така. 11 пъти съм станал кръстник на 16 човека, на вашето семейство свалям шапка. Благодаря ви за всичко. Браво, браво! Жив и здрав да си. Добре. Хайде. Едни хора искат да се отчетат. Така, от семейството на Калин, Латинка и техните деца, за Катинчо и за Боби, които са славост на Явор. Нека да са живи и здрави. Учитат се пред малкия с 400 лева парична сума. Живи и здрави да сте. И 100 лева от баба Ката и дедо Бочо. Живи и здрави. И 100 лева от Леля Мима. 10 лева за оркестъра. Айде, дайте ми ла, момчета. Специални поздрави за Катин. Беше ви здрав. За мене чувам да говорите, че бил съм карикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, съм се изстигнал до върха и ми завиждате. Сега ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Мангарът доказа, а всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живот, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари, пожелавам добър ден. Пари си имам, от нищо нямам нужда този свят. Имам жена, къща, балат и най-красивите деца. Специално за семейството на Калин, живи и здрави! И аз съм Катинчо. Пожелавам добър ден. Пари си имам, от нищо нямам нужда този свят. Имам жена, къща, балат и най-красивите деца. Браво, браво! Живи и здрави да сте. Има думата Венци и Теди. Отчитат се с парична сума 200 лева. Жив и здрав да си, с цялото семейство. 5 август прави сватба, който обича да заповяда. Във Вършец ще се състои 20 точки за оркестъра. Тия са си за мен. Нема проблем. Айде, дайте ми си, момчета. Нека нещо. Айде, добре, дайте ми ла тогава, айде. Лино, лино, гори, флага, флага, гори.
Здрави! И така започваме с кръстниците. Да се четат пред малкия кръщелник Цвети. Е, тук хубави подаръчи да се подготвят. Златна гривна за малкия Цвети. Със здраве да си я носи. Браво, браво! Я шаде бубо! Екстра! И започва с парична сума кръстника. Дайте кутията тук. Рада. Кутията, кутията. 100 200 300 400. Така, поздрав за кръстника. Нека да е жив и здрав малкият Цвети със семейството си. И за всички гости да са живи и здрави, специални поздрави от кръстника. Айде, дайте най-хубавия гючет, хубави си! Yes! Yeah.
продължаваме. 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Така. Отново специални поздрави от кръстниците. Ела, кръстнице! Специални поздрави за Ево! За Маргарита, за Руби специално, живи и здрави да са. За Албенчето, за най-прекрасната ми. Айде, добре. Айде, сега, момчета, дайте мила. Нашата любов е приказна и свята, моя пренесна звезда. Лека слънцето на пътя на свети, твоята разкъпна коса. Чакай ме, чакай, тази нощ любима, аз ще дойда при зори. Чакай ме, чакай, любов неповторима, аз ще дойда при зори. И възето бъде баща обрем, и усеко не керем, и майе обанем, и усе траданем. Браво, браво! Казахме от тук 1000 и продължаваме. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000 лева! 2000 лева парична сума от кръстниците и златна гривна за малкият Цвети. Така и подаръци има за Явор и за Рада, обаче са в една от колите и не знаят къде е точно. Ще я намерят. Нека. Ще се намерят. Да сте живи и здрави. Здраве и Господ да ви дава Господ на вашите семейства. Съпруга да изиграят един хубав ключек. Айде, момчета. И за цялата компания. Yes. Ясна, Яворе. Айде, Радки. Живи и здрави! И така продължаваме надам с Емо. Айде, Емо. Да. Паричките са в пликчето. Живи и здрави! Айде, дайте ми ре, колеги. Она на донда зорало саркобра, има си парички, обичам си всички. Ага, ала донда зорало саркобра, има си парички, обичам си всички. Акви фрути, имаш евра, през евро, парите са на евро. Акто ти фрути,
здрави и продължаваме натам. Руменчо. Айде, Румка. И така, учите се с парична сума. Първо на здравици, на здравици и пожелания. Учите се с 100, 200, 300, 400 лева от Румен и от Марка живи и здрави да са. Айде, колеги, най-хубавия ключек! Айде! Я съм Руби! Браво! Благодарим, благодарим. Живи и здрави. Продължаваме натам. Има думата. Така, първо специални благодарности от името на Явор към госпожа Кисьова за всички услуги, които е правила. Нека да е жива и здрава. Разбира се, тя винаги помага. Жива и здрава да си. 200 лева парична сума от Алвенчето. Благодаря, госпожо Кисьова. Специални поздрави за родителите, за кръщелника, за прекрасната баба, която гледа внуците, да е жива и здрава, да и лети. За кръстниците специални поздрави. Райне, ти си ни проблема! Айде! Айде! Ключека набева, момчета. Живи и здрави! И така, тук ли продължаваме? Добре. Добре. Така, има думата. Кака Калинка и батко Бисер. Нека да са живи и здрави. На здравици и пожелания за кръщелника, за родителите, от здраве и късмет да се отървят. Дай Боже! И продължаваме натам. Името 100 лева за малкия кръщелник. Живи и здрави да сте всички. Подаръци тук от едни прекрасни дами. Госпожа Лили Станчева. 100 лева жива и здрава да е.
здравици! Живи и здрави! Леля Роса! Гордостта на махалата, кметицата, е жива и здрава! Тиша, да, тиша, добре! И така. Настоящият кмет и неговото прекрасно пълно. Първо на здравица и пожелания. Парична сума 400. Живи и здрави. Госпожа Шулева. Жива и здрава да е. Екстра. Айде за цялата компания! Един хубав кючек, колеги. Айде. Бърз кючек, добре. Благодарим! И така продължаваме натам. Айде, Цанка за Цуманка пожелание, много кратичко. Айде! За госпожа Шулева специално! Айде! Продължаваме натам с Иличо и Пепа се очитат с 100. лева от семейството. Живи и здрави да сте. Продължаваме натам. Има думата една цуцуманка и лянка. Пацаведи и какъдето специални поздрави тука. 300 лева, живи и здрави да са. На здравици и пожелания. Благодаря, живи и здрави. Всичко се имам, Господи! Айде, ла!
приятелика. Всичко си има, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство за моите деца и моите малки дечета. Всичко си има, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство за моите деца и моите малки дечета. И така продължаваме. Да, заповядайте. Очаква съм. Така, добре. Така, Чичо, Валери и Леля Минка. 200 лева. Живи и здрави. От Палин и Цветалина 200 лева с пожелание за здраве и късмет. Дай Боже. Живи и здрави. Има думата една наша прекрасна колежка. Люси! Най-прекрасната. Подаръци за малкия. Да живе здрав. Благодарим, колеги. Специален поздрав за това прекрасно семейство. Бивши комшии. За кръстниците специално. Специални поздрави и за Боби и Бети. Нека да са живи и здрави от името на Люси. На здраве. За всички очарователни гости, които ви уважиха тук днес. Добре. Айде, из уста нещо да направиш. Това е желание на Люси. Яворе, нема, не искам, нема, не дей. Айде, брат ми. Айде, малко амалипе. Сол. Бре. Поздраве за Люси, за всички, които са ни уважили, да са живи и здрави. Прави кораби, казва Люси, шадне Люси.
здраве. Браво, Яворе! Браво, браво! Екстра! Това беше от сърце. Добре, едни хора искат да си тръгват. Бързат хората. Лелята на Рада, Леля Хари и Чичо Къцо. 250 лева за малкия. Нека да са живи и здрави. Да и ледат, дай Боже. Всичко добро. Така. Продължаваме с Хрумчо и Ани. Така започва да се учите с 50, 100, 150, 200 и 50. 250 лева от Крумчо, 20 лева за оркестъра. Един хубав кючек за Явор и неговото семейство. Цуцувански! Айде, майко! Така, продължаваме натам. Мили приятели и скъпи гости, ние тук, като ни гледате така до музикантите, сме групата към читалището, което израсна и Явор. Не сме всичките, искахме да го поздравиме, но не се състоя поздрава. Пожелаваме на него, на неговото семейство, на неговите деца, да следват неговия път и те да дойдат в читалището. Да видят колко е хубаво и колко много неща се научават. Здраве ви желая от сърце, скромна сума от нас, бъдете живи и здрави. Благодаря за уважението към Народно читалище Просвета, село Подрия. И да чакаме отново при нас. Братовчетката Детелина и прекрасния съпруг Мити от град Подрия. И майко! Айде един лешетарски кючек, момчета. Попохари, Османе. Сега няма да задържам много нещата, защото сме много хора и трябва да минем, но искам едни бурни аплодисменти за Леля Христина, жената, благодарение на която израснах като човек, живеещ в града. Едни бурни аплодисменти за нея и за нейното семейство. Нека да е жива и здрава. Подаръци за малкия от баба Кристина. Жива и здрава.
Продължаваме с Тихомир и Биска. Така отчитат се с 100, 200, 300. 300 лева от семейството, 10 лева за оркестъра. Нека да са живи и здрави. Един хубав кючек за цялата компания и най-вече за тебе, сестра. Аз стави химикала. Айде. Браво, браво! Така продължаваме натам. Има думата. От Слави и неговото семейство 300 лева, живи и здрави, и 10 лева за оркестъра. Плъхо, къде е Плъхо? Хайде, къде е Гризача? Хайде, Васко. По-културно, благодарим, Васко. И така продължаваме натам. Дени Зет на Момчо. 150 лева. Нека да е жив и здрав. 10 лева за оркестъра. За родителите специални поздрави. Да продължи кючека. Айде! Браво! Така, има думата един много добър политически приятел на Явор. Димчо. Подарява на малкият кръщелник 200 лева, жив и здрав да е. 10 лева. 10 паунда за Пепчо. Нека да е жив и здрав Димчо за цялото семейство. Айде, момчета, дайте мила. За прекрасните му деца, специално от Явор. Айде. Завистници имам много по света. Завистната те на мен и моята жена. Да ти завиждам била за като. Че ти си Димчо, просто номерено. Цак, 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 айде. И ти ги
Боруан зимата, по 10 лева. Ние после ще го поздравим. Взема утре, у нас и той си. Шанс от Боруан и двамата. Ама иначе, Така, продължаваме. Един патрон. Пристигаме при един патрон и неговата патронка. Прекрасно. Първо 20 точки за мен. С пожелание аз да съм жива и здрава, благодаря. И все така да слушам. Дай Боже, дълги години. Така. Така. Младенчо и Илянка. Да сте ми живи и здрави и все така прекрасни, усмихнати. От Бисер и Вери 100 евро. Айде за Бисер и за Вери! Айде долу, момчета. Екстра! И германка халяма, ой да му държава. И германка халяма, ой да ти държава. И как ти чам сочина, на мишина, ой си на ме подиди, не тя не годи. Как ти чам сочина, на мишина, ой си на ме подиди, не тя не годи. И германка халяма, ой да ти държава. И германка халяма, ой да ти държава. Браво! Така продължаваме с отчитане. 100. Младени Илянка 200. 300. 400 лева от семейството. Чакаме. Нека да са живи и здрави. 500 лева. Здраве и късмет да ви дава Господ. Екстра, екстра. Специални поздрави за Илянка. За една прекрасна. Една бела циганка за най-прекрасната Илянка специално. И... da me pokazuje svima od Pariza do Beča i Rima. Ti više ne ukradi zato, mora da me okuješ u zlato. I to baza i nad svima od Pariza do Beča i Rima. Bela ciganka, ne bi biću ja, prošlo ću te, ali nikada me žali. Bela ciganka, ne bi biću ja, i zanimljiv će si, što volimo se. Bela ciganka, ne bi biću ja, prošlo ću te, ali nikada me žali. Bela ciganka, ne bi biću ja, i zanimljiv će si, što volimo se. Благодарим. И така. Отиваме къде? При още един патрон. Ама да минем от другата страна.